Сега ще играем с също Кардив, с Арсенал. Проверя с Арсенал, ще правим. Тринайсти кръг във вижте английска лига. Съставите на вратата с Чесни, защитници Джекинсън, Вермарен, Кърчевни, Монреал. Пред тях Ирланд, Кабай, Рамзи, Лаукот. Пред тях е Подолски, на върха на атаката е Парк. Тринайсти кръг. Да не почне. Домакини са Кардив. Гост съм аз. Арсенал, ние ще играем с резервния си екип жълт. Кардив с червени. И Кардив ще се същи схема 4-2-3-1, като моето. Резервите Мартинес, Гипс, Мецезак, Ефнумбонг, Дурал, Миячи и Саного са резервите. А стартовите 11 са с Чести, Джекинсън, Кърчелни, Вермарен, Монреал, Игеланд, Подолски, Игеланд, Кърчелни, Монреал, Лаукот, връща на Кърчелни, Кърчелни на Рамзи, Рамзи на Монреал, Подолски се опита да подаде, но задържан, Вермарен, Парк, Подолски, Рамзи, Монреал, Обемвинге, отни топки, Лаукот, връща на Монреал, Монреал на Лаукот, Вермарен, грешен пас, Рамзи, Лаукот, Парк. Парк се бори там с Кардив играч. Но излиза в тъч за Кардив. Обенвинге. Корнелиус. Вермарен спира топката. Рамзи. Лаукот. По въздух на Джекинсън. Подава. Джекинсън на Кабай. Кабай връща на Счестни. Счестни на Кърчелни. Лаукот. Затворен Лаукот. Грешен пас. Ким. Корнелиус. Ирланд. Подава на Джекинсън.
Джекинсън по въздух на Монреал. Уалкот. Уалкот на Монреал. Монреал закъсня с подаването. Обенвинге на Корнелиус. Хелдер постига Бардос. Извинете. Корнелиус изчести и спасява. Чести веднага на Уалкот. Уалкот на Подолски. Подолски да видим какво ще измисли. Бърза контратака за Арсенал. Бутните тук Подолски. Обенвинге. Уалкот. Рамзи. Рамзи какво ще измисли? Излага с отборниците си. Уалкот. Съперниците си. Уалкот. Монреал. Уалкот какво ще измисли? Комбинира се с Монреал и тъч за Карди. Обенвинге. Ким. Корнелиус. Ким.